Представи си лекарство, което струва към $13 на таблетка и изведнъж цената му скача на $750. Това не е грешка. Това е решението на Мартин Шкрели, човекът, превърнал алчността в бизнес модел. Шкрели купува правата над животоспасяващото лекарство Дараприм, използвано от пациенти с слаб имунитет и жизнено важно за хора с ХИВ и рак. Вместо да подобри продукта или да инвестира в развитие, той просто решава да вдигне цената над 50 пъти, защото може. Няма конкуренция, няма алтернатива, а пациентите нямат избор. Когато е попитан защо го прави, Мартин Шкрели буквално казва: задължение на всяка компания е да максимизира печалбите. Това е моментът, в който светът осъзна, че корпоративната алчност може да бъде по-жестока от всяка болест. Истинският проблем не е един човек. Истинският проблем е система, която му позволява да го направи.